От позицията на софтуерен архитект мога да кажа, че съм виждал всичко. Виждал съм как правилният технологичен партньор може буквално да изстреля един бизнес напред, но съм виждал и обратното. Как грешният избор създава огромни, ама наистина огромни спънки само след година-две. Така че, нека се потопим в темата. Искам да започнем с нещо ключово. Така нареченият технически дълг. Представете си, че бързате и вместо да изградите стабилна основа за къщата си, просто я поставяте върху пясъка. В началото всичко изглежда наред, но след време започват пукнатини. В софтуера е същото. Бързото и лесно решение днес често означава огромни разходи за ремонт утре, които спират всякакви иновации. Това е техническият дълг. И тук идва въпросът. Каква е реалната цена на един лош избор? Ами, тя не е просто сумата, която плащате първоначално. Последствията се натрупват като снежна топка. Колкото по-голям става бизнесът, толкова по-скъпо и по-трудно става да се поправи грешката, направена в самото начало. Добре, тогава какъв е правилният подход? Какъв трябва да е планът, за да се изгради нещо наистина стабилно? Всичко се свежда до две основни неща – архитектура и сигурност. Нека поговорим за мащабируемост. Това не е просто някаква екстра за големите компании. Това е абсолютна необходимост. Добрата архитектура, обикновено базирана на облачна инфраструктура, позволява на бизнеса да расте. Повече потребители, повече поръчки, без да се налага всичко да се сменя на втората година. Тя позволява лесни интеграции с други системи и синхронизация на данните в реално време. А това е ключът към бързото развитие. И ето защо това е толкова важно днес. Съвременните AI-системи, за които всички говорят, те се хранят с данни. И ако тези данни са разхвърляни, хаотични, неструктурирани, изкуственият интелект просто няма как да работи добре. Една добре планирана архитектура от самото начало осигурява чисти и подредени данни. Това на практика подготвя бизнеса за бъдещето и за автоматизацията. А сега за сигурността. Вижте, сигурността не е нещо, което се добавя накрая, като черешката на тортата. Тя е самата основа. Един наистина надежден партньор се отнася към защитата на данните като към основен, вграден компонент. В крайна сметка, от това зависи доверието на клиентите и репутацията на целия бизнес. Добре, минахме през теорията. Нека сега видим как всичко това се превръща в нещо практично. Как всъщност да оценим един потенциален партньор? Този избор не бива да е импулсивен, трябва да е много систематичен. Ето една проста пътна карта. Първо, трябва да е кристално ясно какви са бизнес целите. Второ, подготвя се детайлно техническо задание. И трето, стигаме до стратегическата среща. Тук има един много важен индикатор. Потенциалният партньор повече за бизнеса ли пита или говори само за технологии. Истинският партньор иска да разбере бизнес логиката, а това намалява драстично риска от скрити разходи по-късно. И това ни води до една много съществена мисъл. Истинската цел не е да се намери просто изпълнител. Целта е да се намери партньор, който мисли заедно с вас, който разбира бизнес целите ви и гледа поне 3 до 5 години напред. Точно това е разликата между обикновен доставчик и стратегически партньор. Рано или късно, почти всеки бизнес стига до един основен кръстопът. Да се използва ли готово софтуерно решение, така нареченото SaaS, или да се изгради нещо напълно персонализирано. Да, SaaS решенията изглеждат примамливо. Бърз старт, по-ниска първоначална цена, но често идват с ограничения в гъвкавостта. От друга страна, персонализираната разработка дава пълен контрол и е създадена да расте заедно с бизнеса. Един добър партньор ще помогне да се оцени не просто първоначалния бюджет, а така наречената обща стойност на притежание в дългосрочен план. И така, всичко, за което говорихме досега, се събира в една голяма, крайна цел – да се изгради партньорство, което подготвя бизнеса за бъдещето. Вижте, в днешния свят, в ерата на AI, добре структурираните данни и лесните интеграции вече не са просто предимство. Те са задължителни. Изборите, които се правят днес, директно определят дали утре един бизнес ще може да бъде иновативен. Дългосрочният партньор вгражда тази готовност в самото ядро на софтуера. А как изглежда едно такова партньорство от висок клас в реалния живот? Ето един цитат от клиент на WebBuild България, който казва всичко.
Те намират решение там, където други дори не знаят откъде да започнат. Точно това е същината. Способността да се решават наистина сложни проблеми и да се гради основа за растеж. Опитът, разбира се, има огромно значение. Един партньор с над 15 години практика носи със себе си нещо безценно, натрупана мъдрост. Това са хиляди решени казуси, от електронна търговия до сложни корпоративни системи. Тази експертиза е критично важна, когато се навигира през предизвикателствата на растежа. И така, в обобщение, нека го кажем ясно и точно. Изборът на технологичен партньор не трябва да се разглежда като разход. Това е една от най-важните стратегически инвестиции, които един бизнес прави в собственото си бъдеще. И накрая, искам да оставя един въпрос за размисъл. Технологичният партньор изгражда ли бъдещето на бизнеса или просто пише код? Отговорът на този въпрос определя дали пътят напред ще е към устойчив растеж или към неизбежни бъдещи ограничения.